Водата е жизнено важна за вашето здраве, но много хора несъзнателно правят грешки в начина, по който я консумират. В това видео ще разгледаме 8 тайни, разкрити от известния руски доктор Фьодор Григориевич Углов, който е живял над 100 години. Той е открил прости, но мощни методи за пиене на вода с максимални ползи за здравето. Спазването на неговите съвети може да подобри здравето ви само за 7 дни. Доктор Григориевич вярвал, че ключът към дълъг и здравословен живот се крие в простите природни навици, а правилното пиене на вода е един от тях. Тайна номер 1. Пийте чаша вода преди лягане, за да подпомогнете нощното възстановяване на тялото. Доктор Григориевич чвал да се изпива чаша вода около час преди лягане, за да подпомогне процеса на възстановяване на организма през нощта. Докато спите, тялото работи усилено за регенерация на тъканите, обработка на хранителните вещества и детоксикация. Водата помага за този процес, като подпомага бъбреците да изхвърлят натрупаните през деня токсини. Освен това, поддържа хидратацията през нощта, което ускорява възстановяването на клетките и подобрява качеството на съня. Съвет: изпийте само една чаша, за да избегнете събуждането през нощта за посещение на тоалетната. Опитайте този метод за няколко нощи и вижте дали ще се чувствате по-освежени сутрин. Тайна номер 2. Пийте вода постепенно през целия ден. Често хората пият голямо количество вода наведнъж. Григориевич установил, че пиенето на вода на малки глътки през деня е по-полезно. Така, тялото се хидратира равномерно, без да натоварва органи като бъбреците и сърцето. Този метод също така подпомага умствената яснота и енергията, тъй като дори леката дехидратация може да доведе до умора и забавено мислене. Как да приложите този съвет? Дръжте бутилка с вода наблизо и отпивайте няколко глътки на всеки час, вместо да изпивате цяла чаша наведнъж. Ако забравяте, настройте си напомняне. Тайна номер 3. Избягвайте студена вода, пийте топла или с стайна температура. Макар че студената вода може да ви освежи, тя затруднява храносмилането. Студената вода кара тялото да изразходва допълнителна енергия, за да я затопли, което може да забави храносмилането и да предизвика стомашен дискомфорт. Опитайте следното: пийте топла или с стайна температура вода, особено по време на хранене. Обърнете внимание дали това подобрява храносмилането ви и дали намалява подуването след хранене. Тайна номер 4. Ограничете приема на вода по време на хранене. Консумацията на прекалено много вода по време на хранене разрежда стомашната киселина, което затруднява разграждането на храната и усвояването на хранителните вещества. Григориевич препоръчвал пиене на вода 30 минути преди или 1 час след хранене. Бърз съвет: ако сте много жадни, вземете само няколко глътки, но основната част от водата си пийте преди или след хранене. Това може да ви помогне да избегнете усещането за тежест и подуване. Тайна номер 5. Изчислете точното количество вода според теглото си. Григориевич смятал, че всеки човек трябва да пие оптималното количество вода спрямо своето тегло. Формула: умножете теглото си по 30-40 мл. Например, ако тежите 50 кг, трябва да пиете между 1,5 и 2 литра вода на ден. Как да приложите това? Изчислете дневния си воден прием и го следете няколко дни. Коригирайте количеството според активността си и начина, по който се чувствате. Тайна номер 6. Пийте вода преди тренировка. Григориевич препоръчвал прием на вода преди физическа активност, защото тя помага на мускулите да работят по-добре, предотвратява крампи и поддържа баланса на електролитите. Професионален съвет: изпийте малка чаша вода 20-30 минути преди тренировка, за да подобрите представянето си и да намалите риска от прегряване и умора. Тайна номер 7. Пийте вода бавно и осъзнато. Как пиете вода е също толкова важно, колкото и колко пиете. Вместо да я поглъщате бързо, Григориевич съветвал да пиете бавно, за да позволите на тялото си да я усвои по-добре. Опитайте следното: следващия път, когато пиете вода, отпивайте малки глътки,
Дишайте дълбоко и се фокусирайте върху самото пиене. Ще забележите, че се чувствате по-освежени. Тайна номер 8. Уверете се, че пиете чиста вода. Григориевич подчертавал значението на висококачествената вода. Замърсената вода може да натовари органите ви и да отслаби имунната система. Какво да направите? Ако е възможно, пийте филтрирана или изворна вода. Инвестирайте в добър филтър за вода или избирайте вода, богата на минерали. Избягвайте чешмяната вода, ако съдържа примеси. Бонус съвет. Започвайте деня си с чаша вода. Пиенето на вода веднага след събуждане рехидратира организма, засилва метаболизма и подпомага изхвърлянето на токсините, обработени през нощта. Спазвайки тези прости, но ефективни тайни на Григориевич, можете да подобрите здравето си само за седмица. Ако тази информация ви е била полезна, споделете я с приятели и ни кажете в коментарите кои от съветите ще изпробвате.